толкова щастлива, че някакси дори не мога да кажа колко. И това е малко стряскащо. Страх ме дори. Може да се каже, че съм един объркан човек, ако човек гледа с колко неща съм се занимавала през живота си, но някак това се дължи на факта, че толкова много неща ми се иска да науча, че не мога да остана ограничена в една област от познанието. Затова имам и техническо образование, и хуманитарно, занимавам се и с танци, и с музика. Изглеждам разпилян човек, надявам се да не съм такъв. Надявам се, че са отличени заради качествата си, разбира се. И честно казвам, ми се струва страшно необичайно. Аз ако бях жури, ако знаех кой участва, не бих отличила две пиеси на един автор, но ето, че се случи и ми звучи съвършено фантастично. Най-трудният въпрос е защо пиша за деца. Мислих дълго над това, защото не съм го артикулирала, не съм мислила специално по това, но ето защо. Детската възраст не е просто преддверие към света на възрастния. Това е поглед към света, който е различен. И тя ми е страшно интересна. Страшно ми е интересно как детето гледа на света. Освен това, може би моето въображение е такъв тип, че започвам да пиша нещо уж сериозно, а пък след това някой тръгва да лети, някакви магиосници се намесват и без това не ми е интересно. Така че може да се каже, че поради това, че детето ми е интересно и поради този декоративен момент. Ами, магиосник, де да бях? Не, че не се опитвам. На всички автори, които участваха в този конкурс, искам да кажа, че добре знам как се чувстват и направо се чувствам виновна, че съм на това първо място, защото и аз не съм печелила конкурси, но продължавайте да пишете, това си струва. Самочувствието ми като творец се промени коренно. Надявам се да не съм се възгордяла. Но най-важното беше, че се разделих с някакво отчаяние, което се състоеше в това, че правя нещо, което ми доставя страхотно удоволствие. Имам някакво усещане, че е добро, а пък в същото време света не го признава за ценно. Да, бих участвала в следващото издание на конкурса, дори да е международен. Стига да създам нещо, от което съм доволна. Това е първото. И второ, да се осмеля. Най-важното е да имам нещо, с което мога да изляза пред света, да кажа да, това го харесвам. Поне аз го харесвам, харесайте го и вие.
Това е.